Недекларирани 60 000 къса цигари с български акцизен бандерол са били открити от митническите служители в товарен автомобил с българска регистрация в района на Дунав мост 2. Хронологията на случая е следната. На 30 ноември тази година, около 22 часа вечерта, в района на граничния контролно-пропускателен пункт Видин Калафат е спряно за проверка превозно средство, управлявано от български граждани. Камионът е пътувал с групажна стока и колети за Франция. Митническите служители са извършили сканиране на товарния автомобил, в резултат на което е маркирана подозрителна зона, подлежаща на щателна физическа проверка. При извършения последващ контрол са установени укрити 3000 кутии или 60 000 къса цигари с български акцизен бандерол. На водача е съставен акт за установяване на административно нарушение, а акцизните стоки са задържани.